Ако сте логопед, детски психолог, ресурсен учител или пък родител на дете, което има затруднения с усвояването на уменията за писане на ръка, то това видео може да ви бъде полезно. Здравейте, аз съм Деси от Brain Amigo и заедно с моят колега Радо, който в момента е зад кадър, ще ви покажем как работи биофидбек системата Бобо умни зарчета за сръчни пръсти. Здравейте! Бобо умни зарчета за сръчни пръсти е игрова биофидбек система, проектирана за тренировка и рехабилитация на финната моторика на пръстите на ръцете, с фокус върху упражняването на графомоторните умения, необходими на детето, за да се справя добре с ръкописното писане. Игрите и упражненията в Бобо системата са специално проектирани за тренировка на правилния захват с пръстите, тактилната и кинестетичната чувствителност на пръстите и на дланта, визуалните възприятия, необходими за разграничаване на различни форми, символи и букви, запаметяването на формата на символите, моторното планиране и зрително-моторната координация между движенията на очите, ръцете и пръстите. Комплектът на Бобо системата се състои от следните елементи. Две умни зарчета с вградени вътре в тях безжични сензори, които регистрират движенията на заровете. Два по-големи магнитни зара, черупки, в които могат да се слагат малките зарчета, за да се настрои трудността на тренировката съобразно възможностите на конкретното дете. Зарядно устройство. Зареждането става последния начин. Просто вкарайте зарчето с числото 5, насочено към дъното на зарядното устройство и задръжте така за 10 секунди зарчето, притиснати към дъното на зарядното устройство. След което зарчето е заредено и готово за работа. Следващия елемент е торбичка, с която могат да се провеждат упражнения за развитие на тактилната чувствителност на пръстите на ръцете, като заровете могат да се вкарват вътре в торбичката и да се въртят вътре в нея, без да се виждат. Комплектът на системата също така включва и приложение за смартфон или таблет. Зарчетата се свързват през Bluetooth към приложението и по този начин детето управлява движенията на различни обекти в игрите и в тестовете на приложението чрез прецизни завъртания на зарчетата с пръстите на ръцете. Първите две опции от менюто на приложението дават възможност за тренировка и обективна оценка на сръчността на пръстите и запаметяването чрез тестове и упражнения, които се изпълняват с прецизни завъртания на зарчетата. Следващите три опции на менюто на приложението дават възможност за тренировка на сръчността на пръстите и графомоторните умения с игри. Деси, нека да покажем една от игрите, коя да бъде хващане на яйца, например. Нека да предположим, че детето има трудности да работи с малките зарчета. Тогава, за да улесним захвата с пръстите, слагаме зарчето, малкото зарче слагаме в голямото, така че числата върху страните на зарчетата да си съответстват. Това е много важно, за да може движенията на заровете да съответстват на движенията на обектите в игрите. Когато сме готови, въвеждаме настройките за трудността на тренинга, като в конкретната игра имаме възможност да настрояваме времетраенето на скоростта на падането и на снасянето на яйцата, с които напасваме трудността на тренировката към възможностите на конкретното дете. Целта на играта е проста – да хващаме с тарелка яйцата, които се снасят от кокошките. Готови ли сме, Деси, с настройките? Да. Добре, когато сме готови, натискаме старт. Какво правим след като играта ни показва?
Сега настройваме така зарчето, както е показано отгоре надолу. Петицата трябва да сочи нагоре, единицата към играча, за да може движенията на обектите в игрите да съответстват точно на движенията на зарчето. Вече сме готови да стартираме. С завъртане на зарчето, наляво надясно, придвижваме тарелката, като преди да снесе яйцето, кокошката се размърдва, с което показва на детето къде да позиционира тарелката чрез завъртане на зарчето наляво или надясно. Също така играта показва и кое число от зарчето да завъртим нагоре, така че да позиционираме тарелката под съответната кокошка. Днес нека да покажем един от тестовете. Избираме декстерите. Декстерите, тук са тестовете за оценка на сръчността на двете ръце. Имаме възможност да избираме тестове с едно или с две зарчета. Сега в момента трябва да изберем с колко зарчета ще работим. Избираме си. Нека да изберем две зарчета. Имаме възможност да избираме измежду тестове с едно или с две зарчета, изпълняване или с едната, или и с двете ръце. В конкретния случай ще покажем един тест, който се изпълнява с две зарчета, които се завъртат обаче само с едната ръка. Това е теста Translation и Rotation. Ако искате да видите кратко негово описание, натискате иконката с въпросителния знак в страни от името на теста. При този тест зарчетата трябва прецизно да се придвижват от длънта към върха на пръстите и обратно. Или едното, или другото. Да, избираме си този тест. Настройваме времетраенето на теста, 1 минута. Много е важно да се обозначи и с коя ръка ще работим, защото по-късно така ще може да се сравнява представянето между лявата и дясната ръка и съответно да проследяваме прогреса в тренировките. Ето как изглежда и самото упражнение или самия тест. Детето трябва да завърти зара с тази страна нагоре, която му показва числото и зарчето от екрана. Т.е. ако на екрана се вижда 5 от зеленото зарче, зеления зар в ръката трябва да се завърти нагоре с страната, върху която е числото 5. След което при успешно позициониране на зара, системата ни показва следващата задача. Вижда се, че при този тест всъщност единия зар трябва да се придържа в длънта, докато другия се манипулира с пръстите на ръцете. Така едновременно тренираме и длънта, и захвата. След края на теста се получават точки, с които се оценява представянето. Обективно се оценява представянето за съответната ръка и съответно след това може да се проследява по този начин обективно напредъка на детето. Ако искате да направите теста по-лесен за детето, може да изберете тест, който се изпълнява само с едната ръка и само с едно зарче. Отиваме пак на декстерите. Или може да изберем измежду тестове, които се изпълняват с две зарчета, с двете ръце. По този начин ще разберете разликите в сръчността на двете ръце само след изпълнението на един тест. Другият тип тестове, може да се върнем пак в главното меню. Другият тип тестове е за тренинг и оценка на способността за запаметяване на формата на символите, чрез запаметяване и повтаряне на последователност от числа, показване на екрана от различните зарчета. Детето трябва да повтори
в същия ред числата чрез завъртане на зарчетата. Също така със следващата версия на системата, с зарове с релефна повърхност, може да се провеждат тренировки за развитие на тактилната чувствителност на пръстите и на длънта на ръката, като зара се пъхва и се върти вътре в турбичката. Т.е. детето трябва да усеща какво има на повърхността на зара и съответно да го завърта съобразно изискванията на теста или на играта. Системата ви предоставя много възможности, с които да разнообразявате тренинга и да поддържате мотивацията за упражнения в децата. Използвайте вашето въображение, за да създавате нови предизвикателства, игри и упражнения с системата. Подробно описание на продукта може да намерите от линка в описанията на този видеоклип. Благодарим ви за вниманието. Благодарим за вниманието. Ако имате въпроси, винаги може да се обръщате към нас. Да.